си от Rescue Team-а, не? Мятне ме. Права е там. Понимай, човек му се. Не, моля да Има ли го? Да, Аре, всички да скачаме долу. А? Ай, всички да се намятаме долу. Ай, ми так ще смъщи. Аре, мятай, цари. Кой ще скочи? Кой ще скочи с нея? Страх ли те е там да скочи? Майко, кой ме запозна с вас? Стачката се избръска някъде много брутално. Травчето ли е? Аре, зон! Аре, мето! Да! Ай, двамата! You can't do it. Стреляй, ай се някъде. Аре. Коза хили бе. Знаеш какво е, ако въобще не боли супер меко е? Да, знам. Малко му боли побрека, ма. Той ще съхне, ще го изпикае. Ефектно ли се метнахме? Да. Я дай да видя, спредай.